часа. Ало? Forța, жутем. Някога отдавна, някъде далече. Завърна се пари. Помниш? Искам да те видя. Идва при теб, нека ти искам, знаеш къде. Целуваш до мрака, до мрака, до мрака. Аз как да взема вината? Слагам моята до твоите, ти ги събери само. Чакай да ми се лъже. Алива, Алива, твоя тип жена е размерна. Superman! I'm a new generation of Batman! Let me say Don't you save me, save me. И пак ще на мода правим. Качва на Хонконг и за Хару, Хару. Бесаме! Nobody can drag me down. You never seen it look so easy. I beat to the beat of the drums. Applause, I let it be applause, applause, let it be applause. Pravi sada svinja. Няма да спирам. Как специфично спряха? Обича да се правиш на магари. Аз съм българско животно. Дали шо? Аз искам цял рад да си с мен. Стоп, нара, за те сме боли фара. Пак сме не било малка мома сам за тебе. Ай, лягане, за твоите ме, Братчето, ко прави? Баско без сълзи. Ми кажи. Чао. Guarda! Ci rispetta! Spero. Spero да. Да. Не, ми ще спрегу. Кажи стои. Тях как да ги покажем? Няма да ги покажем тях. Те ще нас съдят. Кажа. Няма да ги покажем. Чакаме виж или акт. Чакаме. Който дойде първи. Свика да затвори вратата. И знаете ли защо? Защото изпреварихме варненска кола. А варненската кола, знаете ли коя караше? 35 дамбур. Не дай си Боже. А него не го спират да му вземат книжката. Знаете ли, що ме спряха? Да. Да, въобще не коментирахме. Какво да кажа? И тук единия дава документи за колата, другия портмонето. Убирам се от част. За първи път духах на другия. Само дигна свикнаха. Бързо, бягай.
Не гони патрука. Ама книжката ми е в тях. Те ще го гонят. Я върнат. Няма да избягаме. Айде, пани излизате фиша. Хора, залагайте колко пари. 20. О, Само да не е над 50 евро. Крис. Той ти чети. Аз то много залепих, мале. Да, той с тя го гледа. Да, който е? Гражданската, аз преди малко я залепих. Сега могат да кажат, сменете се. Някой друг да кара. Ника. Кой ще да ми вземат книжката? Айде, 65 набори. Благодаря. Специално за вас. Да. Снимка нямам. Колко пари? На 50 лева. На колата има, ама не на вас. На колата има. Да. Да. Добре. Спазвайте правилата на притима и там. Не бейте го. Да. Благодаря ви. Лек ден. Автограф. Те беше готино. А къде го прибрам? Жабката? How I love being a woman. Жабката. Да искаш ще го вредно. Че ще го плащаш? Не. Веселя. 25 евро, да. Не са. Искам пак. Не може да стине. Как? Айде, шампанско без сълзи. И сълзи и живота ни на нас. Той може да те харесал. Дядо ти да. Сме най-голодно трово. О, хора! Айде да пушим една прасъчна цигара. Айде, честит ми първи филм! За първи път ме спират, за първи път имам фиш. Всичко ми е първо, нищо нямам. Аз си спазвам правилата, просто Той ме за още веднъж ще прибера в профила. Добре. Офина забаля и баси. Чакайте да звънна на мама. Чакай, че сега си ична притесних. Ало, мамето! Знаеш какво стана? Да, благодаря. Ами ще си го платя, какво да правя, да. От има видяха, че аз не съм особена заплаха, просто не знам къде се намирам. И да, и така. Нека ми ще обясня. Така, един варнец пред нас реши, че ще кара много бавно и пани е страх да изпреварва, обаче този път реши, че ще го изпревари, понеже човека караше с 30 и видяхме, че той е 35 набор, съответно нормално да кара с 30 човека. Все пак сме зад него, защото ме спряха. Да, ами да, просто той караш много бавно, имаше кръстовище и нали, все едно има лента за завиване наляво и аз минах, да. Не ми дай, те ме питаха, знаете ли за какво възпираме, викам ми не е трудно да се досеча. Аз не превиших скоростта, даже разбираш ли, той просто се влачеше и те ме питаха фиш или акт, викам де да знам. Как да знам аз какво да ми пишете? По-хубаво. Кое е по-евчено? Не знае, че съм по-гореща от инферно. Ерва шама на. Личи като мен, няма работа с теб. Да си танцувай на обяд. И ще си останем там, нищо не е случайно. Тук и там. Знам как да спра, ако слата ти се скежа. И там. Тук и Брат, дигаме, ако можеш, брат, дигаме. трагедия. Едно сме аз и няма да се тръгне с друг. Пролети, които ще те домозя, няма никога не спира. Искам да те имам много, искам да те имам. А морето сите вълни. Пред кой? Искайте телефоните. Върна морето Сите вълни, Натален косите и голите жени. Да, нормално така.
церква сте плашна слиза. Бягахме до Празнична цигара. Неща има една. Ах, морето! Ах, морето! Айде специално за тебе! Бяха в косите, голите жени, варненските летни нощи продължават се. Кошечи Варна, Варна, това е Варна, това е Варна, Варна, това е Варна, човек. Миша, покажи. Чиполина. Дай другото пари. Само ме приближава при един розов триъгълник. А той е, да, един е. Baby Blossom Boy. И отзад ли? Моят шофьор с Baby Blossom. Никол ще изкъпя. Мито. Не. Там ли? Там е. И дай си вода просто. Сега вода, да, стига ги търка с мокри кърпи. Полеги. Какво за очува, не може да отидем, седим на паркинга половин час да спрем татуировки. Да. На паркинг. Тук ние сме циганското семейство, обаче. Боже. Yes! Ау, тя е страхотна. Оф, много я. Дай да се станем трите. И моята татуировка имаш на себе си.